здравейте, аз съм Ива от училище Свети Патриарх Евтимий. Имам чета да взема интервю от вас. Ти ли се представим? Здравей, Ива, аз съм Росен Роснов от Тъпани Гайди. Роден съм в град Девин, израсъл съм в град Смора. Последните години живея в София и заедно с Тъпани Гайди разнасям българския футбол. Как започна всичко и кой бил създателя на състава? Всичко започна така бих казал, но един малък клуб Туинс в София. Човека, който ни се прави, защото Кайло, който не е глупета. И излизахме най-вече да седим да се забавляваме. Вече с времето разбрахме, че правим нещо много сериозно и много по-внимателно, като подбираме как представяме в отбора. Ами, вие как направите, че сте занимавате с музиката? Това е много, много дълга история, но ще се опитам много кратко да я разкажа. Обикновено в моето село, където е баща ми, Роб Корен и дядо ми, който е гайдар, общо взето, там съм взел гайдарския си хап. Всеки има в селото гайди, но специално никой не си реша. Гайдарят, който беше на селото, беше моят дядо. На един събор, след той като беше починал, видях едни деца си играха с гайда. И оттам реших, казвам да, и аз съм се занимавал с това. Просто се обадих на майка си, на мен и учител, и в рамките за една година вече бях шераст от оркестър Стоп Магай в град Смора. Вие всъщност от Тъпани Гайди започнахте своята кариера като музикант? Ами, не, по-скоро от оркестър Стоп Магай с художествен ръководител Тодор Тодоров, читалище в Елени гори, град Смолен, квартал Райково. Там бяха първите уроци в рамките на 8 месеца, много плътни 8 месеца, които покрих целият репертуар на самия оркестър. И след тия 8 месеца, година-две, вече бях на сцената заедно с останалите по-големи гайдари. Аз с течение на времето, когато се преместих в София преди 6 години, заедно с останалите членове на Тъпани Гайди, действаме и се забавляваме най-вече. Значи, всъщност, вашите родни се провокирали да започне да занимавате точно с този цикъл? Така, може да се каже, в принцип баща ми след от Лясковския род много хора пеят, свирят, баща ми е акордеонист. Майка ми и баба ми пяха. Баба ми с дядо, те ходят на събори. Майка ми в една певческа група, но след неговата смърт всички спряха. И до тогава много ми надуваха, така да се каже, главата. Искаше да си виждаш на това. Аз не искам да чувам и за музика, защото всеки пее свири, беше ми чува главата. Но след като дядо се отиде, някакси всички бухнаха и това ми рязко залипса. И по-скоро като желание, и вече като видяха, че имам желание да тръгна по този път, ме насърчаваха доста. Харесва ли ви сцената в другите страни? Как се чувствате там? Най-много ми харесва, защото коя сцена ми най-много харесва? На мен най-много ми харесва сцената, на която е създадена да свиря пред българи, защото когато свириме извън граница и пред нас се хванали българи да играят хоро, това ми е най-любимата сцена. Ами, често ли ходите по турни там? По-скоро предизвикателството с Тъпани Гайди, че половината хора работим още нещо друго. И Тъпани Гайди за нас е също така и място, където да разпуснеме. Това, че половината от нас са повече на работа. Например, Валентина е преподавател по музика, Григоря е офтомолог, лекар. Аз частно съм готвач. И общо взето нямаме много такава възможност целия състав да пътуваме на големи турнета. Но обикновено един път в година да се позволяваме в по-топлите време да правим по някои други турнета. Добре, благодаря за интервюто.